Тъкат няколко проверки за доставките на природен газ от април до август месец тази година. Сметките на Енергийното министерство показват значително по-скъпи доставки в сравнение с тези от Газпром. Това заяви в отговор на депутатски въпроси ресорният министър Росен Христов. Той беше категоричен, че в момента страната ни не получава газ от Русия. След като еднолично се взе решение от министър-председателят Петков без решение на Министерството да се спре плащанията в рубли, това нанесе ли щета на българската икономика и на българската държава? Всички заместващи доставки на газ са на цена значително по-висока от тази, която бихме получили при доставките от Газпром Експорт в рамките на действащия договор. Гледайки от този аспект, спиране на евтини доставки, преминаване към скъпи, това със сигурност е предизвиково увеличение на цената на газа. Ние от Демократична България сме изумени, че по отношение на спиране на газа от Москва и Газпром няма сметка, няма твърдени вреди, нищо няма. И никой не ви пита. Тук гледам и другите парламентарни групи, ви задават всякакви въпроси, ама този въпрос никой не ви го задава. А вие не сте казали. Какви са вредите на България от едностранното спиране на газа от страна на Москва?